Господин президент, защо решихте, че скандалът с апартаментите е въпрос на национална сигурност? Защото обхватът на този скандал надхвърля далеч обикновените имотни сделки и рефлектира пряко върху доверието в политическата класа и институциите. Той уронва държавността. Той уронва и нашият имидж навън и вече се шири и по световните медии. Но не се ли боите, че историята с апартаментите отваря въпроса и за вашите апартаменти, които сте купували през годините? И сега вие трябва да обяснявате защо те изглеждат по документи също толкова евтини, да не кажем и повече. Няма нищо общо. Искам да е абсолютно ясно, че аз не колекционирам и не заменям апартаменти. Имам само едно жилище и то е придобито много преди да вляза в политиката. Не в Геомилев, е в редута. И мога да докажа всеки един лев. Но аз мисля, че това са отчаяни опити на властта. Да приравни имотните проблеми на управляващите с жилищата на всички българи. Да изкара, че всички се маскари и по този начин да размия собствените си безобразия. Да, придобил съм жилище от фонда на Министерството на отбраната в Пловдив. И то чак като полковник, командир на авиобаза. На цени, определени от държавата и еднакви за целия вход, от старшината до полковника. Сега ще търсим ли сметка на Министерството на отбраната, защо е имало жилищна политика. И от хилядите военнослужащи, които са закупували на тази, определена от държавата цена. Няма нищо общо между социалната политика на Министерството на отбраната и забогатяването от власт. И ако някой трябва да отговаря, това са най-вече управляващите днес, да отговарят на въпроси как са придобити средствата за закупуване на луксозни жилища, за елитно образование на деца, по какъв начин са закупувани. И аз мисля, че това са твърде наивни призиви. Че виждате ли, това била някаква политическа атака в навечерието на изборите, че вече трябва да спрем, защото всичко е приключило, някакви измислени морални стандарти и оставки. И с това приключваме. И виждате ли, това бил някакъв бетовизъм. И ние трябва да го забравим, да говорим за Европа. Напротив, ако искаме най-сетне да бъдем нормална европейска държава, трябва апартамент гейт да има последствия. Защото аз не искам да истеризираме проблем, но този апартамент гейт носи в себе си мощен заряд на негодование и на непримиримост на хората. Най-сетне и това може да катализира дълго запрещвани процеси. Това е, според мен, вододел. И от тук нататък зависи на къде ще тръгнем. Дали ще останем общество, тънещо в политически разгул, корупция, бедност и безпътица на фона на останалите европейски държави. Или ще поемем по пътя на правовата държава, проспериращото общество, нов стил на управление и нов политически морал, където политиците ще разчитат и ще живеят само от заплата. Затова апартамент гейт е исторически шанс. Най-сетне имаме реакция, и то реална, на медийни публикации, на обществен натиск и трябва да се продължи нататък. Не само да се изкарат всички тези несъответствия на политиците, доходи, разходи, придобиване, но идва следващия етап, според мен. Сметките навън, в офшорни компании и това е голямото предизвикателство, според мен, към всички така наречени оторизирани органи, защото медийните публикации ги изпревариха по отношение на имотните далавери. Ако сега ги изпреварят по отношение на сметките и на имотите навън, какво правим с тези органи? Аз съм убеден, както и мнозинството български граждани, че ние имаме от какво се притесняваме. Не само сметки и офшорни транзакции, но и големият проблем. Имоти у нас и зад граница, фирми у нас и зад граница на името на подставени лица. Ето всичко това трябва да се разкрие и да се разследва. И ако има такива грабителства, тези средства се връщат обратно в бюджета. Знаете за такива случаи?
Имате такава информация или предполагате и само питате? Аз питам. Аз питам и ще трябва да питаме всички и не само да питаме, а да искаме резултати. Само още нещо да уточним по вашия случай, господин президент. Живяли ли сте някога в два ведомствени апартамента едновременно? Искам само да ви кажа, че докато някои от днешните политици са трупали вече състояние покрай политиката в началните години на прехода и покрай други интересни занимания. Аз съм живял 13 години в Авиоградок. Ако не знаете, да ви обясня. Това са няколко порутени блокчета на поляната до пистата. Полети, дневни, нощни, дежурства, 24 часа в готовност. И после 10 години лашкане по квартири. Ако съм имал някакви нарушения, щял съм да бъда санкциониран от дирекция социални дейности, Министерство на отбраната. А можете ли да кажете, че всичко свързано с жилищата на вас и на вашите близки е законово и морално, изрядно и няма никакви конфликти на интереси? Всичко е публично, всичко ми е абсолютно видно. Това е описано точно и ясно в моята имотна декларация. Но жалките напъни да бъда въвлечен в имотните далавери на властта само ме амбицират да бъда още по-непримирим, всичко да излиза наяве, реалните корупционери и реалните грабители да излизат наяве и да отидат там, където има мястото. Толкова ли нямаше други теми за консултативен съвет за национална сигурност? Не го бяхте свиквали близо година и сега го свиквате предизборно, когато мнозинството има проблем по проблема, който има мнозинството. Мисля, че институционалната разруха, породена от корупция и политически цинизъм, е фундаментална и неотложна тема. И от нейното развитие зависи по кой път ще тръгне България. Що се отнася до консултативният съвет, мисля, че самите участници направиха доста, за да го обезсмислят. Ще ви дам пример. Аз свиках три съвета на тема отбрана. Настоявах изключително настойчиво да се реализират проектите за модернизация, да вървят трите заедно, да има баланс и интегрален подход към всички елементи на сектора отбрана. Проектите да бъдат изгодни за България, финансово да има инвестиции, офсет, индустриално сътрудничество. Постигнаха се много добри решения. Пълен консенсус, който се разпада още на излизане от президентството. Видяхме всякакви принципи, норми бяха пометени. Процесът на модернизация отива в светлото бъдеще. Двата проекта на сухопътни войски за бойните машини и на флота, от които също има остра нужда, сега стават остатъчна величина финансова от проекта за изтребителя. И накрая някой слиза от тук, долу, застава пред медиите и започва да говори откровени лъжи за съвета заради някаква своя политическа пропаганда. Свиках също така и съвет за антикорупционни модел, за антикорупционния закон. И ясно изложих своите аргументи. Срещу това, което се планира като приемане още преди година и половина. Дори предрекох какво ще се случи и този разпад го виждаме днес. И какво? Нищо. Управляващите се приеха един удобен за тях закон. Така че по тази причина аз престанах да свиквам този съвет. Или поне до момента, в който да се убедя, че определените в закон участници ще подходят с много по-голямо чувство за отговорност и коректност към този съвет. Тоест, вие казвате, че не сте го свиквали досега заради опити за бойкот от страна на правителството. Това ли казвате? Тогава по тази логика, защо? Да. Не говоря тук за някакъв бойкот. Говоря, че ние решаваме едно, всички казват прекрасно, излиза се от тук и се почва съвсем друго. Това какво е неуважение към съвета, това е неуважение към самия закон, с който се сформира този съвет. И сега какво постигнахте последния път? Като го свикахте по тази тема. Мисля, че последният съвет постигна нещо много важно. Той разкри
липсата на политическа воля за реална борба с корупцията, отказът да се признае проблема, неговото отричане, опитите за политизация на този проблем. На практика съвета някак си показа краха на така нареченият антикорупционен модел. Виждате, че партиите в тази ситуация, вместо да се чистят сами от уличенията, да излязат с някакъв нов морален облик пред всички нас, те ревностно бранят тези хора. На стадни принципа ми утре мога да бъда и аз. И други изкарват някакви морални герои и така нататък. Как ревност тук и бранят, като те си подават оставките и то партии, само те? Откъде? От партиите ли? Не, подават и от всяко от публичните постове. Но остават в партиите, остават назначими постове в партиите. И те определят политиката на тези партии. А правителството се отказва от повече оставки, спря оставките, защото те вече прехвърлят критичната маса. Народното събрание абдикира от отговорността си да контролира и да се изкаже, да вземе решение по отношение на КПКОНПИ. Оторизираните органи за борба с корупцията, тяхното мълчание издава безсилие или съучастие. Виждате, че в тази ситуация единствената оздравителна сила всъщност са българските граждани и разследващата журналистика. То последната оставка беше вчера. Едва ли са се отказали от оставките, като последната беше вчера, а следващата не знаем кога може. Има разлика от оставки и оставки. Вие нали знаете? Да. Едните са наистина доброволни, другите най-точно така. Добре, да речем, че беше станало вашето. Вие сигурен ли сте, че корупцията се бори с нов закон за корупцията? Така, винаги съм настоявал за всеобхватни мерки за борба с корупцията и този закон е съществена част от тези мерки. Но, между другото, ние тези разговори ги водихме преди година и половина с вас, да, след съвета за антикорупция, който направих. И там изказах причините, защо този закон няма да сполучи. Ние наблюдаваме днес неговия крах. Всъщност, управляващите създадоха закон и орган, които да ги прикриват и оневиняват. Ще кажа няколко причини. На първо място това е заложеният грешен принцип на избор на ръководство на органа. В момента управляващото мнозинство избира председателят на антикорупционната комисия, който трябва да ги проверява. Той от своя страна избира своите заместници, които трябва да проверяват него. Искам да разсея едно внушение, че съм настоявал аз да избирам ръководството на антикорупционната комисия. Винаги и тогава и сега продължавам да настоявам, че трябва да има институционален баланс при този избор. Както и при тримата големи в съдебната система, при ръководителите на службите, Висшият съдебен съвет или Министерски съвет избират и предлагат, а президентът назначава с указ. А този баланс не само, че е тотално погазен в случая с този орган, но и съвсем целенасочено бяха унищожени моите квоти. При този закон аз имах квоти в старата КОНПИ и в Комисията за конфликт на интереси. На практика управляващите, които формират, приемат и разходват бюджет, където е нормално корупционният риск да е най-голям, напълно капсулираха контролът върху този орган единствено при себе си. Резултатите, както обичам да казват, те са видими. На второ място, това са пасивните методи за борба с корупцията. В момента се чака за декларация, чака се за сигнал. Виждате, че антикорупционната комисия не пипа хората по върха, докато нямаме някакъв сигнал от медиите или от обществото. Но това показва, че имаме субективен подход, няма автоматизация на проверките, няма автоматичен алгоритъм, който да засича разлика в доходи и разходи, който да идентифицира рискови елементи. Също друг проблем, това е обхвата на проверките по отношение на свързаните лица. Ето сега излизат случаи с пълнолетни деца, те са извън закона. Другия това е времевия обхват.
Единственото реално постижение на този консултативен съвет, който предизвиках преди година и половина, е, че все пак се прие да се подава декларация и след излизане от властта. Но това е само една година. И обратно на вашия въпрос, дали е достатъчен този закон? Не. И това е големият проблем, защото сега се внушава, че ако имаме добър закон и добър орган, това ще бъде панацеята на борбата с корупцията. Да, добрия орган с един добър закон могат да хващат тези, които пият от коритото. Но не могат да отговорят на големия проблем. Кой, как и откъде пълни това корито? И ако ние искаме да затегнем всички кранчета, трябва подобрение в редица други закони. Трябва прозрачност на управленските решения. Трябва пълна електронизация на обществените поръчки. Трябва всички електронни регистри да бъдат свободни абсолютно за граждани, за разследваща журналистика и по тях да може да се търси по зададени, предварително ясни зададени критерии. Това до момента не е направено. Или от липса на воля, или поради интерес. Прав сте, че идеята да се назначава председателя на КОНПИ не беше ваша, беше на БСП. Но тук възниква следния проблем и следния въпрос. Вашият шеф на кабинет Иво Христов отиде в червените листи по ваше настояване или с ваша подкрепа, или с ваше съдействие? Нито едно от трите. Няма как да принудя някого на сила да ходи където и да е било. Нито ми е в характера, нито ми е в стила на работа, а най-вече и по отношение на един свободомислящ човек като Иво Христов. И то при положение, че аз се нуждая от него тук. Но мое твърдо убеждение е, че бъдещето на България зависи изключително много от това, доколко сме способни да се интегрираме в Европа. И тази интеграция не става само с креслива защита на националните интереси на площада в Брюксел и с хора. За да имаме пълноценна интеграция и ефективна защита на нашите национални интереси, трябва в Европейският парламент да отиват личности, които познават добре европейската история, европейската култура, динамиката на политическите, икономическите, духовните процеси в Европа. И мисля, че господин Христов със своите качества, със своят опит трупан в Европа, ще бъде едно много добро решение за България. Ако не сте вие човека, който е решил да го отдалечи от президентството, защото и такава теория имаше, за да не е при вас. Всякакви конспиративни теории в момента има, но всички те като че ли имат една основна цел. Да се заглуши големия скандал, който се вихри, за който говорихме. Не, тук има един голям въпрос, аз тръгнах да го задавам. Въпроса за вас и БСП. Вие заставате ли на страната на БСП в предизборната питка? Заставате ли на партийна страна, от едната страна на една партийна барикада? Няма как да застана от едната страна на някаква партийна барикада, защото вчера освободих господин Иво Христов, колкото и да не искам, защото пак казвам, той ми е необходим тук, но аз го освободих с мой указ. Така че няма никакви основания за подобни тълкования. Самия факт, че той от вас отива при БСП, това не оправдава ли всичките, как да кажа, критики на ГЕРБ към вас, че вие сте опозиция, че вие съгласувате всичко с БСП? Това е въпрос на личен избор, който аз уважавам и пожелавам успех на господин Христов. Не се притеснявам, няма как изобщо да ме слагат в един кюб, с която и да е партия. Защото аз се водя от моята си политика и моите принципи, които не зависят от никоя партия. И не ги съгласувам, уверявам ви, с никоя партия. Президентът не е и не може да бъде опозиция. Но мога да ви кажа, че заедно с милионите българи, които ни одобряват действията на законодателната, на изпълнителната власт, заедно с тях, аз съм ценност на опозиция. Останалото са конспирации. Въпросът е дали не приливате ваше влияние към БСП?
Е, няма как да прелее мое влияние. Аз ви казах, аз освободих господин Христов с указ. Вчера и това е факт. Господин президент, не се ли безпокоите, че конфликта, който имате с Борисов, отнема вашата възможност да участвате в реални решения, да правите реални неща? Аз не мисля, че посоката, в която вървя и решението, което вземам, не ги подчинявам на някакъв критерий, дали те ще доведат до конфликт с премиера. Моят основен критерий е дали моите позиции са добри за България. И затова не съм склонен на компромиси, особено когато става въпрос за стил на управление. Но ръководството на държавата не трябва да става на основата на лични договорки и лични съглашателства, а на основата на ясни принципи. Ето, аз работя активно за привличането на чуждестранни инвестиции в България, за привличането на стратегически инвеститор, за добрия имидж на България като атрактивна инвестиционна дестинация с всички мои посещения навън. Е, това не е ли в интерес на правителството? Когато Ли Кацян, премиерът на Китай, беше тук миналата година, тук му предложих. Дайте да направим един глобален център за партньорство. За да бъде нашето сътрудничество в инициативата 16+1 тогава много по-ефективно. Още на другия ден българското правителство прие на въоръжение тази идея. Обяви пред срещата на върха на всички премиери по 16+1. Това да не би да не е в полза на България и на правителството. В тяхна полза. Ето, премиера Борисов казва, че с вас ще се срещне Си Цзинпин. Това вярно ли е президента на Китай? Работим за такава среща. Да, и президентството, и Министерството на външните работи, и Министерския съвет, нормално е. Китай е двигателят на световната икономика и трябва да бъде един от нашите приоритетни партньори във външната политика. Господин президент, да се върнем да общим за изборите с една дума. Има ли някакъв ваш интерес в тези избори? Аз имам един основен интерес. Изборите да бъдат прозрачни и честни, защото те са фундамента на демокрацията всяка една страна. И затова призовавам правителството да изпълни решенията на Народното събрание и на Изборния кодекс и да осигури машините за машинно гласуване, за тези избори. Виждате вече, че много хора са впрегнати да ни обясняват, че това било нещо ретроградно, че Европа ги изхвърлила. Дават ни пример с Холандия, която ги била изхвърлила, но пропускат да ни кажат нещо важно. На парламентарните избори в Холандия, и то два пъти подред, процентът на недействителните бюлетини е 0,4 при една висока избирателна активност, над 80%. В България процентът на недействителните бюлетини е над 6 и то при много по-ниска избирателна активност. Затова трябват тези машини, защото при нас, да кажа само за размера на това бедствие, това е все едно една партия да я няма в парламент. Един малък коалиционен партньор, който между другото в наши условия решава много неща и влияе на управлението, и то понякога драматично. Това е груба подмяна на вота и на волята на българските граждани. Затова, за да се намали при нас този праг, който реално е прият като световен стандарт 3% и никоя държава в Европа не превишава този процент, ние трябва да се обърнем към машинното гласуване, да бъде гаранция за автентичността на вота на нашите граждани. Понеже изборите са европейски, се говори много за хибридни заплахи, да ви попитам следното. Защо при всеки деликатен геополитически въпрос от Венецуела до енергийните проекти заставате най-близко до руската позиция? Така, ще ви отговоря на този въпрос. Само едно добавяне към предишния. То е много важно. Защо ще настоявам да има машинно гласуване? Докато не снижим влиянието на субективния фактор с всички членове на секционни избирателни комисии, застъпници, наблюдатели, преправяне на протоколи, депутати влачат чували с бюлетини и така нататък. Докато има в YouTube клипове, където на партийни събрания се показва как
партийни ръководители, регионални, дават инструкции как да се произвеждат недействителни бюлетини, как да се фалшифицират избори. Докато партиите, вместо да снемат доверието си от такива хора, ги издигат за кметове, аз ще продължавам да настоявам за машинно и за електронно дистанционно гласуване. Това е изключително важно и трябва да стане. На вашия въпрос. Мисля, че се ръководи и съм доказал до сега от българския национален интерес и от международното право. Големият въпрос пред българската външна политика е да отстоява българският национален интерес, а не да бъде калкулирана добавка към решения, вземани извън България. И нашите политици винаги трябва да отчитат, че тяхната най-голяма отговорност е пред българския народ. И всяко незачитане на интересите и волята на нашият народ означава подмяна на демокрацията. Що се отнася до общата ни политика в НАТО, в Европейския съюз, трябва да правим така, че нашият интерес също да се отчита, особено по отношение на икономика, енергетика, така както процедират Германия, Италия, Австрия. Спомняте си при посещението на Медведев, премиера на Руската федерация. Казах пред него открито, пред делегацията, пред всички медии, че да, ние имаме интерес да реализираме съвместните проекти с Русия в областта на енергетиката, но при спазване на много важни принципи за конкурентоспособност, за прозрачност, за сигурност на доставките и особено важно, изгодна за нас цена. И тук вие трябва да се зададете въпроса към българското правителство, което трябва да отговори как точно се определя цената на трасето на Турски поток 2 през България. Само ние ли ще платим цялата цена и ако само ние, защо? Доколко е рентабилно, кога ще се изплати? Какъв е рискът? Ето на тези въпроси чакаме отговор, защото това са сериозни пари. Аз да ви задам въпроса за българския национален интерес в момента. Той какъв е? България да запази стабилността си или да се промени статуквото? Коя стабилност? Сегашната? На сауните и персоналните асансьори, на безнаказаността, на мизерните доходи и емиграцията, на топящото се население. Искате промяна ли? Разбира се. Промяна решителна и безкомпромисна. Тоест, мога ли да, как да кажа, да разпозная тук, мога ли да кажа тук, че вие сте се разпознали в опасенията на Борисов, че се готви пълзяща диктатура и че вие, примерно, искате повече власт? Аз много трудно мога да изтълкувам тези думи на премиера и едва ли някой мастит политолог ще се найме, защото откъдето и да го погледнем, една диктатура може да се осъществи само от властта. Въпросът беше, властта, че ни грози такава. Властта, някъде в бъдеще време, властта в момента е господин Борисов. И няма как един диктатор да бъде извън управлението и в същото време да бъде диктатор. Освен ако господин Борисов не се възприема като опозиция на самия себе си и на своето управление и иска по някакъв начин да се дистанцира от собственото си управление. Вие казахте думата промяна. Аз затова вас питам. Каква промяна искате? Каква е целта ви в момента? Целта ми е, както вярвам и на всички българи, България да стане нормална, просперираща европейска държава. И затова всеки да бъде свободен да заяви волята на своя глас.